адвокат Емил Георгиев от инициатива Правосъдие за всеки, но един от най-големите специалисти по патентно право в България. Как си обяснявате, защото вие сте и политически изкушен, няма да ви питам за изборната победа на австрийския президент. Как си обяснявате, въпреки че има връзка с крайната десница, как си обяснявате това, адвокат Георгиев, че се появи и тази новина за запазената марка Костя Копейкин? Да, извън всички шеги по адрес както на Костадин Костадинов, така и на действителния заявител на марката, аз го отдавам на някакво непознаване на правото на защита на търговски марки и го отдавам на това, че Костадинов най-вероятно е бил подведен сега, доколкото изобщо това е станало с неговата благословия, доколкото той се е съгласил с това, защото има хипотеза да не знае. Това да е било някаква изненада, може би някакъв подарък, който да му направят неговите хора, но е факт, че лицето заявител на търговската марка участва в структурите на партия Възраждане, както и колегата, който като адвокат е бил пълномощник пред Българско патентно ведомство. Той беше пък дори и депутат в последното народно събрание и, доколкото видях, ще бъде депутат отново в настоящето. Така че всички пътища водят към самия Костадинов и каквато и да е била голямата цел, ако той не ни я разкрие, разбира се, сам, можем само да гадаем, ако са си мислили там хората, че регистрирайки търговска марка, ще могат да затворят устите, да кажем, на обществеността, най-вече на медиите, които употребяват Костя Копейкин като синоним за Костадин Костадинов. Смятам, че дълбоко са се лъжили и просто го отдавам на тяхното непознаване на приложимото право. Тоест не може да бъде някой преследван за това, че нарича Костадинов Копейкин. Не и на основание регистрирана марка. Може на друго основание. Ако самият Костадинов, например, се чувства силно засегнат, претърпява болки и страдания вследствие на това, че някой го е нарекал Костя Копейкин, може, разбира се, да иска обезщетение за това. Така наречената репарация. Но това, за това не е необходимо човек да има търговска марка. Но пък от друга страна, направили го по този начин, ще трябва, разбира се, и да признае, че той свързва пряко Кости Копейкин с, т.е. наименованието Кости Копейкин с себе си. А от друга страна пък заявяването на тази търговска марка Кости Копейкин от лица видимо близки до Костадинов, защото човек просто трябва да погледне последните публични прояви на партия Възраждане. Те са винаги около него, точно тези двамата, което сочи за тяхната роля в тази политическа партия. Това сочи за валидирането, политическото валидиране на това наименование, макар и по пътя, малко по-странния път, пътя на регистрация на търговска марка. А може ли това да е част от една PR кампания, която постоянно нещо продуцира всеки ден, всяка седмица, опита за изгонването на колегите журналисти от БТА, сега патентното ведомство и Костя Копейкин, утре кой знае какво? Разбира се, абсолютно всичко е възможно, но аз ще припомня на вашата публика колко афектиран беше самия Костадинов, когато в предходния парламент, мисля, че беше от промяната, продължаваме промяната на народния представител Искрен Митев, който излезе и от трибуната на Народното събрание, той говореше за господин Копейкин, който е излъгал избирателите си, че неговите депутати са се вакцинирали и така нататък. Тоест, той не го посочи изрично, но самият Костадинов следствие на това стана, тъй и се очевидно се разпозна, да, и реагира изключително афектирано. Така че в звездите най-вероятно е отговора на въпроса защо близки до него хора заявяват тази търговска марка. Като връщате назад лентата от миналото народно събрание, Ицо Хазарта ги нарече малка група фашисти, нещо такова, нали? Да. Възраждане. И те не се обидиха на фашисти, но се обиждат на Копейка. И всъщност, много интересно, за да отидем към последния ми въпрос, много интересно, че прокуратурата иска да разбере източниците, журналистическите източници на Цънцарова от BTV, която разкри, че всъщност депутатите от Възраждане, които са против ваксините, са вакцинирани. Да. Забелязвате ли изключителната активност на главния прокурор Гешев
в последните дни и часове. Той трябва ли да бъде във факултета? Трябва ли да се вижда с таксиджии? Трябва ли те да му подаряват фланелки? Изкушен ли е Гешев от политическа кариера и от изтичането на давността на това, което е вършил Борисов? Да, аз смятам, че когато няма Народно събрание или ако е имало в миналото Народно събрание, което не е било на висотата на своята позиция, тогава главният прокурор в най-голяма степен е бил публично видим и е навсякъде си е разхождал коня. Вижда се, че е необходимо някой да може след това да го контролира и да контролира неговите действия, поне най-така безумните от тях. При него е много типично, че той обича своите опоненти да ги громи с това, че те говорят по политически начин, въпреки че самият той предпочита в най-голяма степен политическите изразни средства и разбира се действията, които са най-близки до политиката. Разбира се, че не е работа на един главен прокурор да обикаля по квартали и да се среща с хора и да провежда подобни мероприятия. Самият той, когато е бил викан в Народното събрание и са му задавали въпроси, и това вашата аудитория го знае повече от добре, обича да обяснява как от него нищо не зависи, как той е просто административен ръководител на други административни ръководители. Той не е наясно с нито една преписка, с нито едно дело, с нито едно досъдебно производство, тъй като за всичко трябва да иска разрешение от съответния наблюдаващ прокурор, а пък ако депутатите искат нещо повече от него, то те тогава молят да променят закона, така че той да има повече правомощия, отколкото в момента има. Така че на фона на неговите изказвания по същество, подобни прояви са просто прояви на върховен цинизъм, но пък проявите на върховен цинизъм от страна тъкмо на главния прокурор едва ли някого ще очудят в нашата страна. Защото той днес обещава, какво казва, справедливост, нали, по случая с таксиметровия шофьор. Това не се ли определя справедливостта от съда, а не от главния прокурор? Разбира се, че оттам се определя. Той е казвал, той имаше един период от време, в който гастролираше из цялата страна и се снимаше и клипчетата ги има в канала в YouTube. Баби и дядовци. Канал. Точно и той, особено с възрастните хора, така флиртуваше, припомняйки им как е било по времето на Народна република България, т.е. по времето на социализма, казваше им, било и пак ще бъде. Т.е. той отдавна има и такива интересни заигравки, що се отнася до политическите му разбирания. Но да, медийното правосъдие е нещо, срещу което ние в инициатива правосъдие, срещу което винаги сме се противопоставили, тъй като работата на прокуратурата всъщност е съвсем различна. Тя трябва да проведе едно цялостно всестранно разследване, да събере всички доказателства за престъплението и след което да внесе един годен обвинителен акт, който да издържи в съдебната зала, а не да приключва или с срамни споразумения, или с прекратяване на производствата, именно заради безброй грешки, допуснати от органите на досъдебното производство. Впрочем, вътрешният министър Демерджиев, който е ваш колега, юрист, адвокат, днес му каза, внимавай, Гешев, така перифразирам, и ти си част от държавата, нали? Защото той навсякъде обикаля от катастрофите през тези случаи, казва няма държава, това, което става търговия с наркотици, катастрофи по пътищата се дължи на атаките срещу мен. Създай или не, смятате ли, че Гешев е изкушен от политическа кариера и заради това е този популизъм, който извира от него? Ами, действията му сочат натам. Аз смятам, че единствено по този начин те намират своя смисъл. В някакъв момент неговия мандат ще изтече и той ще... По-скоро, едва ли той сам ще вземе решение за себе си, тъй като едва ли сам той взима тези решения. Но хората, които му предвидиха както поста главен прокурор и преди това бляскавата кариера, за да придобие той малко по-голяма популярност сред населението, може би предвиждат нещо различно за него и може би той ще може да се справи по-добре от лица като Стефан Янев, за когото вие говорихте с вашия събеседник, професор Вацев.